голямото пътешествие на пластмасовите патета. Китай, декември 1991. Всичко започва в една фабрика за играчки, в която се произвеждат пластмасови патета. Кораб натоварен с пластмасовите играчки напуска Хонг-Конг в посока Съединени американски щати. Но през януари 1992 го върхлита нощна буря и контейнерът с играчки пада зад борда. След сблъсък с друг контейнер, пластмасовите играчки остават в Тихия океан. Започва пътешествието на 29 000 пластмасови плаващи патета. Първите 19 000 патета потеглят на юг и след 3 месеца стигат до бреговете на Австралия, Индонезия и дори Чили. Другите 10 000 дружелюбно плаващи имали друг план. Отишли на север на 32 000 км от началото на своят път и клатушкайки се по края Аляска се върнали. Минали 3 години, докато се върнат на място на катастрофата. Изследователите на океана научили нещо много интересно благодарение на патетата. Те разбрали в каква посока се движат теченията на океана. След своето пътуване през Тихия океан, патетата намерили прохлада по бреговете на Хаваите. Но някои от тях искали да проучат океана. Те се върнали на Аляска, но този път продължили на север през Беринговия тропик. В северния ледовит океан патетата продължили на изток и замръзвайки сред блоковете от лед, бавно поели към северния полюс, изминавайки по 2 км на ден. След 5 години опакованите в лед патета достигнали Атлантическия океан. Дружелюбните пловци се освободили от леда и се насочили на юг, където били забелязали на мястото, на което е потънал корабът Титаник. Така смелите патета достигнали до бреговете на Съединените щати, където колекционери давали стотици долари за тези, които ги намерят, но приключението за някои от тях още не е приключило. Малка група от пластмасови патета отново се насочва на изток. През юли 2007 година, след 15 години и 17 000 мили, патетата завършват своето пътешествие в Шотландия. Но за жалост, краят не е така добър за всички патета. Докато някои са наградени с 100 долара на американски пазар, а други се наслаждават на коктейли на Хаваите, за трети пътешествието завършва в една голяма супа от пластмаса в северната част на Тихия океан. Със своето изобилие нашите океани поддържат живота на милиони хора със здравословна храна всеки ден. Но в наши дни те са пълни с животни, убити от отровни пластмаси, които изхвърляме всеки ден. Количеството им се равнява на един камион всяка минута. Цената на тази пластмаса е 17 милиона 600 хиляди паунда всяка година. Пластмасата е навсякъде в океана. Плува по повърхността, смесена с солената вода или потънала на дъното на километри дълбочина. И веднъж попаднала в океана, тя никога няма да го напусне. В продължение на стотици години, тя се разпада на малки частици, но тези частици, дори най-малките наречени микропластмаси, си остават пластмаси. Морските костенурки се задушават от тях. Учените казват, че повече от 60% от видовете китове и делфини са отровени от тях. Зоопланктонът, който е в началото на хранителните вериги в океана, ги поглъща, а също и ние, с водата, която пием, с храната, която ядем. Микропластмаси са открити в нашата сол, в меда, в бирата, а понякога дори и във въздуха, който дишаме. Промишлените предприятия произвеждат нещо, което да се използва само веднъж, но е от материал, който остава завинаги. Ако продължаваме
продължаваме да трупаме пластмаси със същата бързина, до средата на века тя ще стане 4 пъти повече, отколкото през цялата история до сега. Какво можем да направим? Да рециклираме цялата произведена пластмаса. През 2015 година са рециклирани само 9%. Дори и когато е рециклирана, пластмасата се увеличава. Може би пластмасовата бутилка от вода ще стане шише за шампуан, после килим, дори и в най-добрия случай не може да се рециклира безкрайно. И после ще настъпи замърсяване, което ще разруши нашите плажове и ще задуши морските животни завинаги. Не трябва да ни принуждават да замърсяваме океана. Всеки път, когато ядем и пием или пазаруваме, ние трябва да имаме избор да избегнем пластмасата. Не е трудно да се представим някои отговорни производители, които вече прокарват пътеки към този път. Някои производители на напитки вече се отказват от пластмасата. Ресторанти предлагат обслужване без пластмаса. В някои хотели има стаи без пластмас. Авиолинии предлагат полети без пластмас. Те са съюзниците, с които печелим своите победи над пластмасата. Перу прие закон, който не позволява пластмасата да влиза в националните паркове. Държавата Белиз се отърва от стиреопора. Съюз е наредил намаляване на изхвърлената пластмаса навсякъде в своите 28 държави членки. Заедно с теб можем да направим повече. Можем да създадем движение да се намали изхвърлянето на пластмасата. Можем да помогнем да се установят зони без пластмаса в нашите градове, училища и работни места. Нека да спрем пластмасовото замърсяване, което разваля нашите плажове, задръства нашите океани и да имаме здравословна среда за бъдещите поколения. Моля, присъединете се към нас. Кажете не на пластмасовите бутилки. Инвестирайте в метална или стъклена бутилка за многократна употреба. Днес има толкова красиви и разнообразни дизайни, че освен че ще лишите природата от още пластмаса, ще се наслаждавате на готина, цветна или едноцветна бутилка. Кажете не на пластмасовите сламки и започнете изрично да споменавате, че не желаете сламка в кафенетата за възрастни и заведенията за деца. Друга възможност би било да закупите комплект бамбукови или метални сламки за многократна употреба и винаги да си носите една в чантата. Също така, кажете не на пластмасовите вилици и лъжици. Ако обичате да обядвате в парка, започнете да носите с вас мини несесер, с вилица, лъжица и нож от метал, за да не ползвате пластмасови. Кажете не на кухненското фолио. Може да покривате храната с памучни кърпи или да закупите фолио от пчелен восък за многократна употреба. Кажете не на пластмасовите четки за зъби. Истината е, че бамбуковите са дори по-евтини от пластмасовите и щадят както околната среда, така и венците ви. Кажете не на пластмасовите клечки за уши. В този случай има не едно, а цели две отлични и достъпни еко-решения, към които може да се обърнем. Бамбуковите клечки за уши и тези за многократна употреба. Кажете не на пластмасовите торбички. Заменете ги с хартиени или памучни, които са както по-здрави, така и по-красиви. Какви са предимствата на LED лампите? LED лампите са по-трайни, отколкото лампите с нежежаеми жички. LED лампите не изгарят, а другите да.
LED лампите имат по-дълъг живот – от 35 000 до 50 000 часа, а другите от 750 до 2000 часа. LED лампите са енергийно по-ефективни. Традиционните нажижаеми лампи превръщат светлина само 10% от енергията, а останалите 90% в топлина. LED лампите превръщат светлина 70%, а останалото в топлина. 6-ватовата LED лампа произвежда толкова светлина, колкото 40-ватовата обикновена лампа. LED лампите са по-изгодни. Вместо да сменим 25 обикновени лампи, можем да използваме една единствена LED. Следователно, производствените разходи са 25 пъти по-малко,